Алекс е роден в 7-я месец, след една много тежка форма на прееклампсия. Много спешно секцио трябваше да се направи. Някои неща като сядане, прохождане ще дойдат по-късно. Той е роден килограми 300, много дребничък, нямаше как да се случат както при здраво бебе. Около годинка и 2-3 месеца забелязахме, че той не играе с играчки. На 2 години вече не говореше изобщо и ние започнахме да се притесняваме. Нямахме дълго време диагноза. Някак си не се случваха нещата. Уж го водиш, а детето няма промяна. Започнахме редовно посещение при конкретен лекар, който да го следи. Имаше си вече една диагноза на едно изоставане. Очевидни езиково-говорни дефицити, познавателни дефицити, когнитивни дефицити, изключително изоставане в финна и обща моторика, не може да хвърли топка, не може да скочи, не може да я хване, не може да държи моливче. Всички дефицити вече бяха много видими. Отложихме го от 1-ви клас 1 година, още 1 година е предучилищна в училище, в което работят вече психолог, логопед и ресурсен учител с него. В психологически план е изключително натоварен. Повече не може да поеме. Специалистите препоръчват да намерим вариант за двигателна терапия, която да го релаксира и да го направи малко по-съсредоточен, малко по-концентриран. Казва, че това би повлияло. Това, което ние искаме да направим, е да му осигурим плуване. При треньор, който работи с такъв тип деца. Това е нашето огромно желание.